Здравейте, почитатели на Хамбъл. Включваме се на живо от залата на Първа езикова гимназия във Варна, където след броени минути ще започне и дербито на петия кръг от мъжкото ни хамбално първенство между съставите на Спартак, Варна и Пирингоце Делчев. На момента виждате на вашите екрани излизат играчите на Пирингоце Делчев в зелени фанелки, черни гащета. На вратата с номер 22 е Георги Николов, другия вратар е Велик Танев. Номер 23 Янис Козе, 3 Райчо Купривленски, 18 Веселин Чакмаков, 78 Петър Симеонов, 5 Иво Тодоров, 10 Георги Георгиев, 18 Борислав Партенов, 2 Атанас Янев, номер 4 Красимир Мелков, 6 Тодор Калчев и 24 Николай Нейчев. Старшият треньор на Пирин Николай Пиргов. В момента наблюдавате и в новите им екипи в бяло и сиво, ако не се лъжа, Спартак. Вратари Емилиан Стефанов с 1, Юрисин Хюсин с номер 12. Поливи играчи 3, Йордан Попов, 4, Живко Димов, 5, Живко Георгиев, 6, Любомир Митков, 7, Мартин Тодоров, 8, Евгений Пантелеев, 9, Милен Жеков, 10, Георги Стоянов, 13, Здравко Славов, 14, Владимир Няголов, 15, Димитър Николов и 16, третия вратар Николай Петров. Виждате го на вашите екрани, старшият треньор Веселин Станков. Делегат на Българска федерация хандбал Митко Добрев от Добрич и двамата съдии, които ще ръководят този интересен сблъсък. Надявам се, Младен Белов от Добрич, виждате ги също, и Галин Караджов от Горна Оряховица. Всичко е готово за началото на двобоя. Пряко в ефира на B1B Sport TV по традиция най-интересните двобой от републиканската хандбална група. Здрав между двата отбора. Тук съм сигурен, че президентът на Спартак Росен Добрев спазва абсолютно всички противоепидемични мерки. Виждам и Пенко Златев там, един от главните и доаените, бих казал, виждате го в дъното на екрана, да помага също със своите съвети в този двобой. Още три мача днес от този пети кръг. Добруджа срещу Левски, Локомотив Горна Оряховица срещу Локомотив Мездра и Чардафон срещу 8. Утре играят Асти Хасково срещу Шумен. Почива два отбора. Какви са позициите? Двата отбора и Спартак и Пирин с по 4 точки. Домакините победиха Левски и Локомотив Мездра от дома и загубиха като гости на Шумен, докато Пирингоце Делчев надигра Локомотив Мездра и Чардафон и отстъпи драматично на 8 Ловеч. В класирането с по 6 точки водят Локомотив Горна Оряховица, малко изненадващо, Шумен и 8. Следват Спартак и Пирин и Чардафон с по 4. Две точки има Асти и без актив са все още Добруджа, Левски и Локомотив Мездра. Всичко е готово за началото на този двобой. Изключително важен е за двата отбора, тъй като след разформироването на хегемона у нас, Локомотив Варна, вече така повече възможности за повече отбори да спорят за титлата. Току-що чухте и първия серийски сигнал на този двобой на главните рефери Младен Белов и Галин Караджов. Спартак в бяло срещу Пирин в зелено. Дербито на петия кръг на мъжкото ни хандбално първенство, пряко в ефира на B1B Sport TV. Аз съм Красимир Николов и си пожелавам, както и на всички зрители, да наблюдаваме един много качествен сблъсък. По-добрия нека да победи. Георги Стоянов, човека, който най-вероятно така отново ще бъде като барометър. От добро спасяване сега на вратаря на Пирин. Започва Велик Танев на вратата с номер 1. С номер 6 виждаме Тодор Калчев. С 5 номер Иво Тодоров. С номер 18 Веско Чакмаков. Определено така най-титулованото име сред тези, които са на терена от състава на Пирин. Какво ще измислят сега гостите? 23 номер пък е Янис Кузе. Тежкият пивот. Шут, града и късмет за Спартак тук.
9 метра ухвърляне за нарушението срещу Георги Стоянов. От Нен Стоянов Весели Станков е заложил на вратата на един от тримата си равностойни вратари. Това е Ники Петров. С 13 виждаме Здравко Славов, естествено Йордан Попов. Друг от основните играчи за Спартак. Георги Стоянов сега стреля и отново греда. Две греди, 0 на 0 все още. Две минути от началото на този двобой. Веско Чакмаков понатежал ми се вижда. С номер 4 Живко Димов също така в стартовия състав. Както и Живко Георгиев с номер 5. Много дълго разиграват гостите. Шут и този път, макар и с помощта на гредата, Пирин повежда в резултата 1 на 0. Райчо Купривленски, ако не се лъжа, отбелязва този гол 1 на 1. Докато ви съобщавах съставите, сме пропуснали поне аз по попадението първо в актива на домакините. Сега ето второто, Йордан Попов е точен. Открива голът със сметка, така за 3 минути. Спартак повежда на Пирин, Гоце Делчев с 2 на 1. Чакмаков в отлична позиция, без проблеми да реализира за него от такава ситуация. И в дясното крило съм пропуснал да ви кажа, Мартин Тодоров с номер 7. Нови екипи за Спартак. Сега бяхме свикнали да ги наблюдаваме в бяло и синьо. Сега обаче Росен Добрев явно е решил да сменят и Дасена. Може пък да им донесат късмет и да стигнат с тях до медалите в първенството. Шут на Георги Стоянов право в тялото на вратаря Танев. Стабилно искаме и имат и двамата треньори, така че има възможност за вариативност. Виждам, че сега Георги Георгиев се е появил за Пирин. И отново града. Трета града от началото на двобоя. Четвърта, като включим и попадението. Първото на Пирин. Първи жълт картон на Йордан Попов. Обяснява той на главния съдия, че няма умисъл. Младен Белов продължава атаката на Пирин. Тези два отбора заедно с Шумен така се очертават заедно, разбира се, и с състава на 8 като главни фаворити. Приятно впечатление прави състава на Локомотив Горна Оряховица. Не трябва да забравим и Чардафон. Така че мисля, че измежду тези 6 отбора ще се определи финалната четворка. А там вече силите са доста изравнени, за да може да правим някакви прогнози. Много 9-метно ухвърляне за домакините. Разиграват сега домакините от Спартак. Доста високи и снажни са пък играчите на Пирин. Поредна града. Днес явно ще бъде мача на градите. Живко Димов сега сели дясната града на вратата на Пирин. Добро спасяване на Петров. Възможност за контра на домакините. Доста твърдичко нарушение срещу Георги Стоянов. И първи жълт картон сега и за Янис Кузе от Пирин. Постъпило
второстепенно нападение. 6-0 практикуват в момента гостите от Гоце Делчев. Мартин Тодоров сега здраво блокиран. Стабилните играчи на Пирин. Живко Димов и той се отказа. По крилото и много добро изпълнение там на Живко Георгиев, ако не се лъжа. 3-2 за Спартак. Поредно 9 метра ухвърляне. Интересно, както и очаквахме, започва този двобой. Добре се набра, отскочи там играча с номер 6, ако не се лъжа, Калчев. Сега още един пропуск, тук отбелязваме. И сарийски сигнал. Метро ухвърнене за Пирин. Веско Чакмаков отново. Виждаме с номер 24 за първи път от началото на двобоя. Ники Нейчев по лявото крило за Пирин. Едва не може да кажем, че има някакво домакинско предимство, тъй като борите се познават много добре. Янис Кузе сега и нарушението е на номер 5. Живко Георгиев. Ще станем свидетели на първия 7 метров наказателен удар. Полза на Пирин. Кой друг, ако не е Веско Чакмаков. Също не е Николай Петров. Отлично изпълнение на Чакмаков. Втори негов гол и отново равенство. 3-3. След 9 минути игра, гол за гол. Предполагам, че така ще бъде и до края. И този отбор, който реализира положенията си, направи по-малко грешки, разбира се, ще стигне до така важния успех срещу пряк конкурент за призовите места в републиканската хамбална група, чието най-интересен срещи вече от втора година и втори сезон наблюдавате единствено в ефира на B1B Sport TV. Сега отличен пробив и много хубаво изпълнение тук на Мартин Тодоров. Макар че сменил своята позиция, извежда Спартак напред 4-3. Атака за Пирин. Отново Веско Чакмаков. Добра игра в защита на Живко Георгиев. Виждаме и публика тук в залата на Първа езикова гимназия. Дистанция, разбира се. Казах ви, че президента Росен Добрев абсолютно стриктно следи всичко да бъде според противоепидемичните мерки. В залата сега Янис Кузе с помощта на гредата имаше и сигнал. Първи гол за Янис Кузе. Доста здрав физически хамбалес. Нова атака за Спартак. Георги Стоянов в основата на шут на, на Йордан Попов и 5-4 за Спартак. Атака за Пирин. Оспорван двобой още от самото начало. Янис Кузе отново като пилот там. Виждате каква здрава битка с Живко Георгиев. Едва не му съблече ванелката. Битка за всяка педя от терена. Сега отлична блокада на Йордан Попов след удара на Чакмаков. Гол за гол в този двобой. И отново Чакмаков. Естествено да го споменаваме най-много, тъй като от него зависи играта на Пирин.
Отново Георги Стоянов много добре блокира сега играча с номер 6 Тодор Калчев. И поредно добро спасяване Николай Петров след изстрела на Чакмаков. Възможно сега да Спартак да дръпне с два гола поне напред. Навлизаме вече в 12-та минута на този двобой. Спартак Варна срещу Пирин Гоце Делчев 5-4 в дербито на петия кръг на републиканската хандбална група при мъжете. Среща, която наблюдавате на живо в ефира на B1 B-Sport TV. Не прави промени Веско Станков. Явно е доволен от това, което показват тези на терена. Много добре Георги Стоянов извиси се и бележи втори гол. 6-4 за Спартак. Оборотите не са от най-бързите, но виждаме, че има интрига. За първи път някой от двата отбора повежда с два гола разлика. Веско Станков, виждаме така нервно крачи край страничната линия. Много елегантно отиграване от сина на играча с номер 18 в зелено. Сега видя коридор стреля и поредна града. Пета или шеста вече изпуснах им бройката, но пропуск за Пирин и отново възможност за Спартак да увеличи още малко преднината си, ако успее да реализира, разбира се. Много мобилизирани започват възпитаниците на Веселин Станков. Въпреки че отстъпват физически на съперника, единствено може би Георги Стоянов. Така е с такива ръстови параметри. Именно той сега атакува. Нарушение 9 метров. 9 метров ухвърляне за Спартак. В крачка се опита да хване Георги Стоянов. Покрай вратата премина ударът му. Възможност сега в разредената отбрана с номер 4. Отбелязваме първия гол и на Красимир Мялков. 6-5. Вече сме в средата на първото полувреме. Не е много висока резултатност, но пък има интрига. Спокойно за сега изглежда наставникът на тима от Гоце Делчев. Кой Пиргов. И той също предполагам осъзнава важността на този матч. Срещу пряк съперник. Много нарушение срещу Георги Стоянов. А тук, въпреки че тези маски малко трудно да разпознаем. Отлична атака. Йордан Попов бележи третия си гол. 7-5 за Спартак в средата на това първо полувреме. Ми се стори, че сред публиката и бившия национал, помощник треньор, един от най-важните играчи в златното поколение на Локомотив, вратаря Иван Иванов, който след разпадането на железничарите, поне аз не знам някъде да играе. Възможно и да бъркам. Да видим дали ще бъде зачетено това попадение. Все още на таблото стои 7-5. Имаше и сирийски сигнал след изстрела. Да, тръгват от центъра. В такъв случай резултатът би трябвало да е вече 7-6. Много добре влезе в матча. Той е сега на върха на атаката. Тук не се разбраха по най-добрия начин. Сега забави. Развитието на атаката. 7-6, да, коригирано е таблото и 2 минутно наказание за домакините. Да видим сега как ще се възползват пък Пирин от тази ситуация. Второ до минуто наказание, тъй като и Георги Стоянов преди малко видях от Галин Караджов
вдигнати 2 минути, така че 6-ма срещу 4-ма и много бързо чрез Георгиев възстановяват равенството. 7 на 7, да видим дали ще обърнат и резултата. Пирин тук да се възползват от численото си предимство на терена. Тежък момент за домакините. Двама отстранени. Мартин Тодоров ще се опитат да играят за време играчите в бели екипи, докато се върне поне един от техните съборници. И тук мисля, че прекъсване Веселин Станков взима в тази 17-та минута при равенство 7 на 7 и двама наказани играчи. Много правилен ход на Веско Станков. Виждате, 13 минути преди края на първото полувреме, 7 на 7, след като на два пъти Спартак дръпваше с 2 гола напред, но тези две наказания позволиха на Пирин отново да изравни резултата. Оправдават се очакванията за интересен и успорван сблъсък. Какво ще каже сега Веселин Станков? Доста емоционално. Пенко Златев също готов да помогне. Към Мартин Тодоров най-вече е насочено. Има настроение в лагера на домакините. Да видим, ще успеят ли да се измъкнат от тази тежка ситуация с двама полеви играчи по-малко на терена. Очаквам поне един скоро да се завърне. Важен момент в двобоя. Четирима от Спартак срещу шестима от Пирин. Живко Димов към Здравко Славов. Изчакват те, но ето сега отлично се възползва и поредна града. Ей, днеска наистина не съм ставал свидетел на двобой с толкова много удари в градите. И то само за първите 15 минути. Възможност за Пирин, оползотворена от Красимир Мелков. Втори негов гол и осми за Гоце Делчев, който излезе за първи път от началото на двобой напред в резултата. Три поредни попадения за Пирин. И зелените повеждат. Виждате как се завърна ефектно Георги Стоянов. Отличен самостоятелен пробив. Трети гол и за него. И ново равенство 8 на 8. Нейчев отново на върха на атаката на Пирин. Той сега атакува, стреля доста слабичко, право в ръцете на Николай Петров. При това обаче отново сигнал на Младен Белов. И ново 7 метра ухвърляне за Пирин и отново Чакмаков. Този път обаче е хитър ход на щаба на домакините. Петров напуска. Да видим кой от вратарите предполагава Мерсин Хюсин или вратата е все още празна. Точно така, номер 12, Ерсин Хюсин ще се опита да отрази удара на Чакмаков. Психологически ход на Веско Станков. Дали Чакмаков се влияе от тази ситуация? Виждате как безпроблемно отбелязва третия си гол. И отново извежда Пирин напред. 8 на 9. Вече в пълен състав са домакините от Спартак и очаквам да разиграят една от многобройните ситуации, с които разполагат в арсенала си. Но Георги Стоянов този път се отказа Живко Георгиев да стреля по лявото крило. Нарушение и отлично изпълнение тук на номер 13. Първи гол за Здравко Славов. Ново равенство 9 на 9. Thank you.
не бърза сега. Играчите на Пирин изчакват каква комбинация ще покаже Веско Чакмаков. Мелко в носта, здрав също физически, много неточна стрелба сега на Пирин. Добре бил блокиран, обаче хубава контра, добавка на Живко Георгиев и Спартак отново повежда в резултата 10-9. На приливи и отливи, виждате каква гонитба в резултата, смяна на водачеството. 8 минути до края на това първо полувреме, което надявам се, че така ви прави така съпричастни към един хубав двобой от мъжкото хандбално първенство. Между два водещи отбора отново греда, но този път и в мрежата равенство 9-9. Красиво попадение за Пирин, т.е. 10-10, просете. Разбира се, важно е в края на първото полувреме. Не успях тук Георги Стоянов. Възможност за контратака. Чакмаков сам едва ли ще пропусне от такава ситуация. Без проблеми. Красиво и елегантно прехвърля Петров за 11-ти гол за Пирин. 10-11. Отново гостите напред. Георги Стоянов. Ударът му бе блокиран, като че ли избърза. Този път не успяха да осъществят контра гостите. Замислен, виждам и Пенко Златев. Ще има сериозен разбор в съблекалната. Нечев. Хубав удар сега на Георги Георгиев. Трети гол за него. 10-12 вече. Два гола аванс за Пирин. Малко повече от 5 минути. Добро попадение и много хубав пробив на Живко Димов. Първи гол за него, 11-12. Тук сарийски сигнал, възможно сега за Спартак. Чакмаков не се е върнал, но този път добре е. Игра в защита. Николай Нечев и дари възможност на своя съотборник да се върне в защита. Продължава да практикува 6-0 Пирин. Загуби се Йордан Попов. Много Георги Стоянов. Попов в ролята на пилот тук. Опита се да отвори коридор за Георги Стоянов. Грешка, добро спасяване на Велик Танев. Дали да... Продължава атаката на домакините. Добре финтира. Отново 9 метра ухвърляне. Може да видим и пасив от Младен Белов и Галин Караджов, ако се проточи още малко атаката на Спартак. Добра игра на Янис Кузев отбрана сега, като стена с зелените. Отново Георги Стоянов се нагърва и отново мал шанс. Възможност за контра на Пирин, 2-1. Технично, много технично изпълнение тук. И 13-11, 6 минути до края. Минути за Пирин тук. Няма да бъде зачетено това попадение. Попадението второ бе за Райчо Купривленски преди малко. 13-я гол за Пирин.
Янис Кузе се е вклинил, Георги Стоянов и Йордан Попов се грижат за него. Много Купревленски, хубава атака тук поне на Пирин до този момент и отново е реализиран четвърти гол за Георги Георгиев. 11 на 14, най-голямата разлика от началото на двубоя. 5 минути преди края на тази първа част, Пирин така лека по лека започва да дърпа напред в резултата. За сега поне нямат отговор домакините. Попов прибързано, неточно над вратата. Още едно много добро влизане и отлично попадение тук за Пирин. 11 на 15. Реагира Веселин Станков. Смяна в игра се появява младия Любомир Митков за Спартак. А попадението преди малко бе дело на Мелков. Георги Стоянов сега. И отново шанс за Спартак, тъй като загубиха владението на топката, не играха добре и техните съперници. Добро спасяване на Танев, отново пропуск за домакините и наистина явно психологическото предимство ще бъде за Пирин. Тайм-аут поиска Веско Станков. Да видим колко минути остава до края. 4 минути при резултат 11 на 15. Сериозен аванс, най-големият от началото на двобоя. Виждате, Пирин доста по-спокойно след няколко много добри атаки, завършени успешно, докато домакините от Спартак, може би поизнервени от изоставането си в резултата, допускат грешки в фаза атака и до момента изостават в резултата. Не много, разбира се, 4 гола в игра като хамбала, бърза и динамична, може много бързо да се наваксат. Въпрос е броя на Спартак поне до полувремето да стопи част от пасива, за да може да наблюдаваме и така интересно и второ полувреме, както е първото. Надявам се останалите доволни от това, което виждате. 26 гола за 26 минути. Всяка минута гол. По-спокойни, по-опитни изглеждат играчите в зелено. Коригирам, че предното попадение е било на Нейчев. Най-резултатният е Стоянов с 4 и Йордан Попов по 3, както и Чакмаков за Пирин също с 4 гола. Отново поредното постепенно нападение за Пирин. Да видим какво е променило в игровата постройка Веско Станков след това прекъсване. Кузе бележи втория си гол и вече разликата става доста сериозна. 11 на 16. Много лоши последни 10 минути на това първо полувреме за Спартак. Ще успеят ли да прекъснат сега серията? Да. Мартин Тодоров го прави с втория си гол. 12 на 16. Не бързат играчите на Пирин. Няма и за къде. Нарушение на Йордан Попов. Да видим дали ще има и отстраняване за 2 минути срещу тежкият пивот на Пирин, Янис Кузе. И Николай Нейчев сега ще се изпробва от 7-метровата линия. Да видим кой от тримата вратари. Петров се връща.
едно спасяване ще даде импулс за домакините. Добро спасяване опита хитро между краката. Браво на Николай Петров. Сега възможност и за неговите съборници да върнат още един гол. Нарушение срещу Георги Стоянов. По време на стрелбата ще има и отстраняване, да видим. Първо обаче трябва да бъде почистена настилката. Две минути преди края, 16 на 12 води Пирин срещу Спартак. Залата на Първа езикова гимназия във Варна ги по-добре определено можем да кажем завърши тази първа част. Тоест има още две минути, но Живко Димов. Отново много висока отбранителна линия за Пирин. Затруднява стрелбата на домакините и сега виждам, че изгасна осветлението тук в залата на Първа езикова гимназия. Интересен момент. До сега не се е случвало. При резултат 16 на 12. И малко повече от минута и половина до края на това първо полувреме. Видях, че веднага стартираха към захранването президента Росен Добрев и домакина на залата. Виждате 28 минути от началото на двобоя. Спартак срещу Пирин 12 на 16 и малко куриозна случка. Да видим колко бързо ще бъде възстановено захранването сега в залата на Първа езикова гимназия в Морската столица. Добра възможност на играчите на двата отбора се отдъхнат преди почивката. Още малко. Виждам, че започна да се възстановява осветлението и всичко е наред. Виждате и Росен Добре в момента, след авторитетната му намеса. Всичко вече е наред. Надявам се и в последните минута и половина-две да видим нали Пирин ще увеличи аванс или Спартак ще го съкрати. Атака за зелените. И отново много добро отиграване тук от страна на гостите. Иво Тодоров с номер 5 бележи първия си гол и прави резултата 12 на 17. Сега поредна града отново за Спартак. След удара на Здравко Славов ще има и 2 минутно отстраняване за Николай Нечев, това с номер 24 и Попов ще изпълни първи 7 метров наказателен удар за домакините. Добра възможност отново да увеличи актива си на 4 попадения Йордан Попов. Срещу него Танев. Опитен вратар. Длъжливо движение и хитър ход на Попов. Четвърти гол за него, 13 за Спартак. Срещу 17 за Пирин. Последна минута на това първо полувреме. Да, ще разиграват, може би, още дълго, още една града. И със сигурност е вече над 10. Възможност на Спартак сега завърши полувремето с мажорно, би казал, с попадение и да се оттегли на почивката само с 3 гола пасив. Мартин Тодоров ще успее ли? Да. Много важен гол за домакините. Трети гол за Мартин Тодоров и 14 за Спартак. Ще има ли време за отговор Пирин? 10 секунди.
Трябва да стрелят. Правят го неточно. И в този момент продължава последния сирийски сигнал за първото по време на този интересен сблъсък. Дербито на петия кръг в републиканската хандбална група между Спартак, Варна и Пирин Гоце Делчев, които се оттеглят на почивка при резултат 14 на 17 за гостите. След кратка пауза отново ще се върнем тук в залата на Първа езикова гимназия, за да проследим и второто по време на този интересен сблъсък.